АТВ-то е 300 кубически сантиметра, 16,2 кВт. Предното окачване е двойно независимо, спирачките отпред са 2 броя дискови на двете гуми. Отзад също така има една дискова спирачка. Скоростната кутия е 4-степенна, плюс задна има регистрация в КАТ. АТВ-то е едва на 398 км, изключително добре поддържано, в отлично състояние. Чака своя нов собственик. Светлините са къси и дълги. Мигачите са отпред и отзад. Километражът е дигитален. Паленето става с електрически старт. Тук се гаси. АТВ-то има регистрация в КАТ 1+1 места, двама човека се возят спокойно. Товароподъмността е някъде около 160 кг. Има предпазни мрежи за краката, за прасеца, има предпазни пластмаси също така и за ръцете.